Какво става, хора? Аз съм Стоян. И днес мерихме едно циганче. Сега сянките. Циганче! Та понимай. Е, манго! Майка ти, манго! Мога да се слуга ей! Хора, сега съм тук. Имам хил, че с чанката. Е, манго! Къде се скрила, циганин? Той ме кара да му пуя капачки от хилугата. Сега гледайте как се правят капачки. Гледайте как се проваряват тези капачки. И сега. Чакай! И ето момента, между другото, аз сме тук на училището, отдехме се стоковаме. Ние, батко, на училище, циганчета. Ело, тук още, той има време. Да, той има много време. И 3-4 е 6 минути! Сега ще бегаме! Имаме 6 минути! Бегай! Е, това е Георги, Е, това е Гошото, 25, това е Денка. Снимаме клип, бата, намерихме едно циганче. Да, намерихме едно циганче. Може да се абонира за квадрака в чизми. Е, това е един той гледа. Абонирайте се за Стоян Петров гейминг. Да, да. Абонирайте се. И бийте винаги в Ибанско, защото е много вкусно. И за Гошото 25. Да. Така е, само да ви кажа. Дай да направим реклама. Реклама. Купувайте този буклук. А, буклук е майка ти. И хеви, хеви. Вижте кога батка. Пипите там в Ибанско, който много е вкусно. Ами, че аз си направя аутом, спирме клипа. Това беше видеото ми ден, за ви хареса, така му се абонира за канала, след този палец. Дъхнете се, това ви хареса и да го живеш в лайтик. Абонирайте се! Чао! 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 Чао!